Хоризонт. Нощен хоризонт. Аз не се отказвам от култа към личността. Към личността на една хубава жена. И често ни сменяте тези обаятелни култове. Не, аз имам постоянни такива. Култ към синото небе. Към Чарли Чаплин. Към непредвидените хубави срещи. Към вас. Към вашите черни очи, бела бамбина, айн шойне сметхен, милая девушка, сепки шасон. Бея мучача, лепа цура, върла гърла, е нещо ново из вашия разговор. След вас нищо ново, Нелла. А, Тунелла. Не дейте, ще ни видят. Няма нищо, тъмно е, баби. Thank you, баби. Thank you, Баби. Рангел като Рангел. Режисьорът Рангел Вълчанов, в случая актьор, в ролята на фейлетониста Рангел Зарков от филма «Невероятна история» от 1964 по сценарий на Радой Ралин. Днес Рангел Вълчанов щеше да навърши 85 години. В негова памет след новините в 2 ще излъчим откъс от филмите «Лачените обувки на незнайния войн» и «На малкия остров». Това е режисьорския му дебют. Сценарият е на Валери Петров, който вчера беше удостоен с гражданската награда на Европейския парламент за 2013 година. Звукорежисьори са Мира Тързиева и Поли Ненкова. Музикалният сценарий е на Бояна Андреева. Привет от мен, Кармен Манукян. Вероятно ви е направило впечатление, преди няколко дена в Централния печат се появиха заглавия. Едно от тези заглавия е това във вестник Монитор. Там пишеше така: «Сензационно изследване на БАН доказа. Не сме славяни, рода сме с италианците. Македонците са чистокръвни българи. Точка». Така ли е или не е така? Мишмаш ли са гените на българина? Диви варвари ли са били прабългарите или напротив? Както каза преди време в едно издание на «Нощен хоризонт» професор Младен Григоров, кардиолога Младен Григоров, който се слави и съзнанията си по българска история. Племето ни е много живо. Имаше една чудесна поредица по телевизията, в която и аз поделям това нещо, че най-хубавите черти на българския народ всъщност идват от това, което е в кръвта му от прабългарите. Без да подценявам ни най-малко славяните и траките. Отидете в Плиск, примерно. И вижте градежа на града. Ами той по нищо не отстъпва на чудесните римски градове, които са изграждани преди това. Той има канализация, има водопровод. Не говорим за големите дялани камъни, нали, с които личи мощта. Еми това не може да го създаде един скитнически народ, както ни учиха на времето в училище. 30 000 души яхнали конете, дошли тук, забили копията и казали: тук ще ни бъде държавата. Това е народ с цивилизация. Скитническо племе, конски опашки, варвари или народ с цивилизация? Отговори черпим вода от извора. Поканихме в студиото инициатора и организатор на 3-годишното научно изследване за установяване произхода на българите, академик Ангел Гълъбов от Института по микробиология към Българската академия на науките. Нашият гост е и председател на Българското микробиологично дружество към Съюза на учените в България, президент на Балканското дружество по микробиология, един от съоснователите и заместник-председател на Българската национална академия по медицина. В продължение на 23 години той беше експерт на Световната здравна организация по направлението вирусни инфекции, чел е лекции по покана на 25 университета в чужбина, има 40 научни изобретения, част от които патентовани зад граница. И това е всъщност само малка част от професионалната биография на академик Ангел Гълъбов. За връзка с предаването в интернет по Skype
Нощен хоризонт, изписано като една дума на латиница, и по телефона 02-963-1565 и 02-93-36-743. В предаването още 49 държавни структури получиха заповед за 10% съкращения. В институциите се надига недоволство срещу разпореждането на финансовото министерство. Камери на КАТ не ни ловят по тъмно, ако профучиш с над 250 км в час, стационарният радар е сляп. Бизнесменът Васил Василев предлага литърът гориво да скочи с 5 стотинки, тогава 2% от цената на бензина, за ранените при катастрофи. Хората масово не знаят, че ги чакат глоби. Цял град без лични документи, най-много са в София, най-малко в Смолянско. 20% таван за бързи кредити, депутати поправят закон заради безбожните лихви, майки на бунт срещу школските униформи, цената им гони минималната заплата, пускат боя. Това са теми от страниците на вестниците днес. Подробности очаквайте в третия част на предаването. Нощен хоризонт. Какво е това? Трябва да минем през тези огньове. Така българите гонят злите духове, нечистите мисли. Светът, в който влизаме, няма никаква прилика с Христови.
Не сме станали по-млади през изтеклите години, Василие. Поздрав. Поздрав от всесветлият ми господар, император Констанс. В знак на почет и приятелство, Василевсът ти изпраща тези дарове. Казвам, че за нас златото няма цена. Но все пак няма цената, която му давате вие. Мир и благодат ли владее своята земя, Василевсът? Уви, Патриция Кобрате. Спри! Моя стар съюзник, император Ираклий, ми въздаде румейски сам Патриции. Прее го, защото не е редно да откажеш подарен кожух, дори когато ли ти е поръст. Наричайте ме в Константинопол, както щете. Но тук аз съм хан на Велика България. Византия ми дължи почет. Уви, велики хане, няма мир за изстрадалата ни империя. Уславенена е цялата наша земя до Истър. На всичко отгоре се светли. От юг се зададе нова беда. Арабите. Какво иска от мене, император Констанс? Василевсът те моли. И занапред, както вече толкова време, да отбиваш племената, които напират от Азия, за да не достигат те нашата северна граница. Всички племена аз не мога да спра. Ето, като отблъснах аварите, от запад те пак ми видават мира. Аварите са зли съседи. Верно е. Но какво ни чака, ако из техния път преминат и хазарите? Тъкмо ти, велики, който освободи народа си от аварския хаган, имаш сили да обуздаеш и новите пълчища. Няма нищо по-леко от думите, Василие. Защо Василевсът, господар на половината свят, сам не се оправи с враговете си? А? Защото не може? Аз не съм свикнал да обещавам. Онова, което не държа в шепа. Велики хане, къде ще се денете самите вие, ако не прогоните диваците назад в Азия? Както чувам, диваци вие наричате и нас, за гдето живеем различно от румеите. И си имаме друг бог. Имате ни за варвари, за гдето не отбирате езика ни. Право ли е? У нас всеки почита прославеният с бойни добродетели твой народ. Василевсът ме проводи да ти напомня нашия стар договор и да го подновим. Ще почакаш да обмисля, Василие. Казах. Предаването е Нощен хоризонт с отказ от филма. Вие ме поправихте. Аз казах Хана Спарух. Кана Спарух ли трябва да кажа? Хане, доста ниско название, ако може да кажем, предводител на кавалерията в някои монголски и тюркски народи, Чингис Хан, Хан Кубилай, а названието на водача на страната, владетелят на страната, властелина на страната на древните българи, се казва пълното название Канас Сюбиги. И има различни преводи, едно от които е от звездите поставен. Така че съкратено би трябвало да бъде Кан. Но ние отдавна харносваме, даже се говори за българско ханство, което не отговаря изобщо на това, което е било. Филм от 81 година на режисьора Людмила Стайков по сценарий на Вера Мутавчиева. И едно 3-годишно изследване, което вече приключили българо-италианско. Да, ние проведохме едно изследване, което участва
водещия български молекулен генетик, професор Драга Тончев, ръководител на катедрата по медицинска генетика към Софийския медицински университет, и нейния екип, съвместно с генетици от университета в Павия, Италия. Това е един град, не много голям, но с добър университет на 20 км от Милано, между които се чете името на професор Антонио Торони, който е един от световните експерти в областта на популационната генетика. Там има един известен професор, една дама, Орнела Семино. В изследователските планове активно участие се предвижда, то е започнало вече, на член-кореспондент Йордан Йорданов с материали от косвени зъбни материали от гробници от първата българска държава 8-10 век и от тракийския период 8-5 век преди Христа. Така че това е екипа, който работи 3 години. Голяма част от изследванията се проведоха в Павия и резултатите от тях бяха публикувани последователно в 2 международни списания. International Journal of Legal Medicine и списанието PLOS ONE Public Library of Science ONE, което е, така да се каже, едно елитно издание, серия от списания в момента в областта на биомедицината. Нямало е, казвате, конски опашки, нямало е такива шатри, за които сме учили. Аз пък, като че ли на гърба на коня, препуснах напред и пропуснах да ви кажа добре дошли в студиото на Нощен хоризонт, академик Ангел Гълъбов. Добре заварил, госпожице Манукян. Сензационно изследване на БАН доказа, не сме славяни, рода сме с италианците. Вярно ли е това заглавие? Това е едно заглавие, сложено от дежурния редактор. Това ние често сме свидетели при интервюто. Аз поне много пъти съм забелязал, че дежурния редактор слага някакви сензационни заглавия, което не е много правилно. Липсва в елитните издания в Европа. Резултатите показват... Те са много конкретни, тъй като се касае за изследване на близо 900 мъже, събирани кръвни материали, кръвни проби от 900 мъже, от кръвосъбирателните пунктове на армията, равномерно от цялата територия на страната, за което ние изразяваме благодарност на генерал професор Тонев, началник на Военно-медицинска академия. На него дължиме тези проби, които включват българи и българо-мохамедани, не включват мъже от други етноси, не влизат роми, евреи, арменци, турци и други. Защо мъже? Ами това е тяхния източник в кръвосъбирането. Това е практиката, че в армията ние искахме 1000 проби. Пробите им са само от мъже. И какво се установи, че сме особен вид славяни и в жилите ни тече каква? Прабългарска, славянска беше, и тракийска? Проведено беше изследване по 2 основни показателя на популационната генетика. Изследването на така наречената митохондриална ДНК. Това е една малка ДНК, която не е в ядрото, а се намира в митохондриите, в цитоплазмата. Тази ДНК носи информацията, предавана от майката на децата. Това не е женска хромозома. Това е изключително стара структура, която носи една дълговечна информация. А пък, освен това, беше проведено изследване върху мъжката хромозома в ядрото, Y хромозомата. Така че тези изследвания показаха доста убедителни данни, които може да се каже, че българският народ
съвременния български народ, защото това представя статуса, генетичния статус на съвременните българи. В трето по своите мащаби изследване, след изследване проведено в Шотландия и в Италия. Примерно в Русия са изследвани 560 проби. Общо взето, проведени са изследвания по една и съща методика, която позволява. Тя е въведена общо взето през 90-те години за митохондриалната ДНК и тя позволява да се правят с помощта на една допълнително създадена един подход за сравняване на данните от популационно-генетичните изследвания между проведените изследвания в почти всички страни на Европа и в много други страни от Близки изток, Африка, Азия. Така, по отношение на Y-хромозомата, изследванията са също, бих казал, близки по методика, но там техника е въведена още през 80-те години и има някои страни, чието резултати са данните за тях са от 80-те години, за други през 90-те и сега напоследък по едни така усъвършенствени варианти, за щастие точно това, което ни интересува зоната около България и някои други страни, много страни, са така осъществени. Сега какво показват изследванията? Изследванията върху митохондриалната ДНК показват, че именно когато данните се представят в една система сравнителна, генетичният статус на отделните народи на Европа, Азия и други, че българите, най-близко до българите са данните за така, генетичния статус на Северна и Средна Италия, Северна Гърция и някои славянски популации. Някои. Славянски, искам да кажа, не е много точен израз, славяноезични, населението на някои славяноезични народи. Малко по-далечени от нас са други славяноезични народи, например Руси, Белоруси. Твърде далеч са турците, което беше един изненадващ резултат. Много далече от нас. Няма изследвания в Сърбия на митохондриална ДНК. За Република Македония чувам, че е проведено някакво изследване в много малък мащаб, но не мога да кажа какви са техните резултати. Имаме някакви така информации. Тоест и това не сте казал, македонците са чистокръвни българи. Това не съм го казал. Да. Въпреки, че съм убеден, че е така. Че славянското, така наречено славяноезичното население на Република Македония са чистокръвни българи. И това е... Тори се опасявам, че ако се получи някакъв различен резултат, само тогава ще бъде в генетичния състав, ще бъде обявен публично. Но това е факт, че го няма в тези изследвания, които бяха в банката, налична в България от изследвания и в водещи италиански университет. Значи тези изследвания показаха по отношение на митохондриалната ДНК, резултат от митохондриалната ДНК, че тази близост, за която се установи, важна роля са играли очевидно влиянието на траките, тъй като траките е многоброен народ, дълго населява Балканите, а и така според много данни към Северна Италия, в този район. Така. Освен това, безспорно е влиянието и на дошлите по-късно от тях, от север славяни и от изток древни българи, или както ги наричат прабългари. Така че полученият резултат оформя действително населението на съвременна България като едно
типично европейско население под основа на митохондриалната ДНК с тези с това влияние, което очевидно тази интерпретация, която се дава. И нищо общо с тюрките нямаме. С турците нищо общо, и този въпрос беше дискутиран, защо така, след като толкова години. Сега има различни данни, кога българска държава е престанала да съществува. Ние го знаем, 1396 година пада под турско владичество, но има данни, че Видинското царство е било васално до 1521 година. Наследника на Иван Страцимир Константин, който после възстава, е бил васал турски и държавата до тогава е съществувала. Очевидно, имало е, така да се каже, принос български в генния компонент на турците с кръвния данък, създаването на участие в създаване на еническия корпус и отвличане на много жени, но обратното не се е случило. Според българските обичаи смесени бракове не е могло да има. И освен това, в селата е имало и отделни селища, и в селата е имало отделни махали, турски и български. Така че това е положението за толкова време, когато въпреки че българското население намаляло особено в първата половина на турското владичество в България. Както виждате, България, българския народ се е запазил генетически много различен от турците. Изследването върху Y хромозомата допринесоха да се установят много точно взаимоотношенията с източните народи. Те показаха, че в българския генотип на съвременните българи почти няма следи от това, което е налице в тюркоязичните народи в Средна Азия, така наречена Алтайска, а са и монголите. Резултатите са 1,49% кръгове, 1,5%, който процент е налице и при други европейски народи. Специално са проведени така анализи за връзката ни с тези народи и се установява, че те са толкова отдалечени от нас, че пренебрежимо малка е връзката. Това е изключително важна находка. Най-близо, но изключително също бих казал отдалечени, но по-близо е населението на Татарстан, за което има претенции, че има български корени, но очевидно монголското нашествие, което фактически завладява, монголите завладяват тази втора в Европа българска държава след установената в Северен Кавказ българска държава, която достига върха при така нареченото Стара Велика България, която се ръководи от Кан Кубрат. Там те малко по-късно от разпадането под удара на хазарите се създава една държава, много солидна, която е, бих казал, могъща за времето си, приема исляма, но по-късно е завладена от монголите и те са доминирали в тази държава до такава степен, че най-вероятно по много основания, както виждаме, съдържанието на гени, свързани с българите, почти няма. Монголите владеят и голяма част от Русия. Те владеят и Русия, но по друг начин. Там те оставят руските князе да господстват, но очевидно са били васални на монголите. Така че тези данни, освен това, те потвърждават предварителните данни върху митохондриалната ДНК, за това, че българите са много далече от турците, че българите
най-близко до тях са, така да се каже, населението на съвременна Италия, на Гърция и Румъния. Тук се добавя Румъния. А по-далечени са руси, белоруси, босненци. Да, според тези данни сърбите не са чак толкова близко до нас. В различен период от време са проведени такива изследвания. Те показват действително тази особеност на генотипа на българите. Вие казахте равномерно от цялата територия на страната. Да. Изследвания, някакви разлики? Не. Нещо? Не. Не, доста хомогенни за страната данни. Значи, генетичният статус на българите в разгледани в няколко области, които равномерно са събрани данните, горе-долу с еднакъв брой проби, показва, че българите са, територията на България е доста хомогенна, бих казал. С какво са важни тези резултати? За равномерно разпределение в тези? Не, изобщо резултатите от изследването. Какво за кое? Ами те до някъде трябва да ви кажа, че те изясняват ролята на... Те имат значение за произхода на българския народ. Народа, който формира три държави в Европа, древните българи, които създават през 681 година официално се признава Дунавска България, България, която е разположена до Балкана и която фактически се организира от същия този народ, който е създал Великата България в Кавказ и Волско-Хамска България. Става дума за древните българи. Древните българи, за разлика от славяните, са носители на държавност, непозната сред славянските племена. Това е първата особеност. Тоест, те създават държави. Една втора особеност на древните българи е, че те строят градове. Славяните нямат изградени градски селища в тези области. Те изграждат градове, като някои от тях освен, че имат определен стил на строеж с големи блокове, някои от тях достигат много големи размери и са изградени по един доста цивилизационен начин, бих казал. За Плиска се знае, че тя е по територия, първата столица на Дунавска България е била по-голяма от Константинопол. Това е добре известно в културата. Велики Преслав носи много елементи от това изграждане. Мадара и такива подобни селища има в Северен Кавказ. Освен това, те изграждат една стена, а те изграждат един ров, който пази от север, изключително между Черно море и Дунав, който е едно велико постижение за времето си. Древните българи неправилно са представени като някакво диво племе, което един народ, който е на коне. Това е абсолютно неверно. Те са били в основата си земеделци, както славяните. И многобройни, българи, като пясъкът по морето. Например, се счита, че просото е тяхна култура. Те са отглеждали пшеница и затова има много следи как са съхранявали пшеничното зърно в едни ями. Подобни ями, освен в Северен Кавказ, са открити и на наша територия, а пък подобни ями в Поволжието, там къде е Волжска България, са били при по-особени условия. Там земята е влажна, поради което хляба е намирисвал. Това са го отбелязали чужденци. Те са знали да правят коприна, това са го научили от своето първо обитание, което вече несъмнено има данни, че се намира в юго
западно от Памир и, и, така, и Хиндукуш, така наречените планина Имеон, и където е била тяхната първа държава Балхара, или Бактрия на гръцки Балхара по-индийски. Освен това те са знали такът килими. Донасят и голяма култура, художествена култура, затова свидетелства изградения от сина на Кан Аспарух, Кан Тервел, мадърски конник, който е едно уникално творение за Европа. Гост на Нощен хоризонт е академик Ангел Гълъбов. Разговора от тук, дето спираме сега, ще продължим след новините в един. Вие слушате Нощен хоризонт. Наш гост е академик Ангел Гълъбов. Темата на предаването е това тригодишно изследване за произхода на българите. Преди новините в един, вие говорихте за културата на прабългарите. Сега може би за армията, за езика, за тези 800 или колко глагола. Да, вижте сега. Това, което естествено поставя въпрос, след като ние нямаме никаква връзка сега генетична с туркоязичните средноазиатски народи и с монголите, до голяма степен силно разколебана, може да се каже, отхвърлена концепцията за хуно-татарския происход на българите. А хуните, както известно, те много по-късно се появяват от създаването на, от идването на българите в, в Европа. Това става, се счита в 165 година, втори век. А хуните се появяват към 4-5 век. Може би някои частично, от части от някои племена да са участвали в хунските отряди. Така, сега, за да се обясни как е разгромена източната римска империя при Онгала в 680 година, не е трудно човек да си представи, че очевидно една могъща сила ги е победила. Защото за разлика от ограничените славянски нападения от предишния период, те били обсаждали някои градове. Тук се касае за една добре въоръжена
подготвена армия, добре екипирана, за да унищожи и да отблъсне едно нападение на 80 000 византийски войници. Източната Римска империя, срича Византия. Това говори за една много силна военна подготовка. Друг такъв голям подвиг от този период, който заслужава внимание, е ролята на българската армия, която разбива обсадата на Константинопол в средата на във второто десетилетие на 8 век, предвождено от Тервел. Снета е обсадата на Константинопол, при което са унищожени десетки хиляди араби на тяхната армия. По този начин арабите не нахлуват в Европа през Балканите, както са целели, а са нахлували след това и са превзели целия Иберийски полуостров, Пиренейски полуостров и Южна Франция. Така че се касае за една голяма военна сила. Военна сила, която не може да бъде представена от някакви си диви племена. Резултат на тези участия на българите, освен създаване, взимането на една значителна територия, българският предводител Кан Тервел получава титлата Кесър, която е втората след титлата на Василевса, богопоставен император. Освен това получава областта Загоре. Така, тази армия изобщо е много, винаги е подчертана нейната роля. Сега тук възниква, разбира се, въпроса, за да има такава голяма армия, която... Значи това е армия някъде от порядъка на 100 хиляди, за да може... Какво е било населението на древните българи, за да говорим за тяхната роля като компонента в происхода на съвременните българи? Затова има твърде много данни в литературата. Какви са, дали са били многобройни? Защото у нас битуваше, ще употребя това мнението, че те са дошли като един малък отряд капка в Славянското море. Но има един факт, че първото нещо, което са направили, идвайки, завладявайки земята до Балканите, Кан Аспарух, бих казал, насилствено прехвърля 7-те славянски племена северно от Дунав. А само с племето на северите, очевидно с тях отношенията са били съвсем нормални, той премества към северните склонове на източна Стара планина, тъй като тя е по-лесно проходима и едно направление, което би било атакувано от армията на източната Римска империя, на Византия. Така. По отношение на тези сражения би трябвало да се отбележи, че има твърде интересни рисунки, оставени от хронистите на византийски император, примерно делегация посетила императора в Константинопол от пратеници на Тервел. Това са хора с една благородна осанка, с буйни черни коси, мустаци, кръгли очи, черни, чернокоси, нищо общо с представата за хората с бръснати глави, диви и примитивни, като в следващите дни има записи и са рисувани монголска делегация. Делегация от монголи, очевидно, тюркски род, или на араби с типичните, аз не знам как се казват тези тяхни покрила, с които са и до сега се покриват арабите. Така че има физически изображения на българите и други, които показват, че те не са били били монголи, което отговаря и на данните, за които генетиката показва. Езика на българите, тъй като има много писмени знаци от тях, не е бил тюркоезичен. И това се представя от учени от Съединените щати, американски учени от французи. Това са главните източници, тъй като има, освен именика на българските канове, освен описание на календар, има и много други писмени знаци.
Дори има данни за роля на тяхните писмени знаци при формирането на азбуката на кирилицата, на звуци, знаци, които дават някои съгласни, за които няма елементи в гръцката азбука. Както знаете, свети Климент Охридски е преработил глаголицата на основата на общо взето на гръцката азбука. Разбира се, буквата Е при тях се пише като сегашната наша Н. Той използва друго И, имаме друго И, но имаме звуци, които гърците нямат и се означава това са Ж, Ч, Ш, Ц, Ш, Щ и така нататък, Ерголем, Ермалък, Ермалък, които има данни, че те са отговарили на тези знаци, с които са пишели българите. Въпреки, че добре е известно, че в колоните на Крум и Умуртак надписите са на гръцки. Той е бил официалният така език в писмен. А вече по-късно се въвежда славяно-български език. Българите са българоязични, са славяноязични и очевидно славянският език, езика на славяните е взел превес, особено във връзка с църквата. Това е вън от съмнение, освен от така взаимните контакти на населението. Сега по отношение на българите като народ, имат данни на 4 езика за тяхната многобройност. Кои са тези езици? Те са старобългарски, гръцки, старонемски и хеврохазарски езици. Те единодушно описват древните българи като един изключително многоброен народ. В тези източници древните българи или прабългарите, за тях най-често са изразите безброен, безброен народ, твърде голям. Това е в чудото на свети Димитър Солунски или в Манасиевата хроника има такива изрази. Многобройни, като пясъка в морето, е казал Кагана на Хазария Йосиф, който е водил сражение с Парух. Толкова многобройни, че не се нуждаят да строят крепости за защита в баварския географ. Това е едно много старо издание. Подобни изрази има и в писанията на Муртак и Пресиан. Пресиан, това е бащата на Борис. Според археологическите изследвания, за което се основават на така, особено на така според археологическите изследвания, българите са били съществена част до руска България, древните българи. Според между 30 и 60% от населението. Значи, тук аз имам предвид изследванията, които са проведени от наши историци. Едното изследване е на това е на професор Рашев, който загина трагично във влака. Той говори за 32%. Професор Божидар Димитров говори за 60%. Тези данни са обобщени в книгата на Даскалов от 2011 година. Има и други, който е специализирал в Америка и е бил дълго време в... и е преподавател в Будапешт и Нов български университет. Фактически за мястото на древните българи в нашата история и като компонент на българския народ най-много, може би, професор Коледаров е първият, който започва да говори. И след това това е Петър Добрев. В цяла серия негови книги, които засягат икономиката, историята, езика, древните българи, връзката с най-старите обиталища на българите. Покойният професор Бакалов,
той преработи за първи път учебника по история за 11 клас. В средните училища, който е един предпочитан учебник. Според други учебници, ние продължаваме да сме хунотатари, което е един абсурд. И който е в неотговаря на историческата истина. Тази концепция се е зародила 18 век от някои немско-австрийски по-скоро източници и в 19 век някои автори се опитват по този начин да представят началото на българския народ, без да са имали сериозни аргументи, трябвало да напишат как започват българите. И това се възприема от наши историци, някои от които продължават и до днес да пишат, даже в последната енциклопедия на БАН е написано, че първата българска държава имал период на българско ханство, забележете, и българско царство. Те самите разбират, че е неправилно да се употребява думата хан, но нека си им звучало неблагозрачно българско ханство. И продължаваме ние да живееме с мисълта и непрекъснато в някои да ни подхвърлят тук нашите югозападни братя, че те били славяни, ние сме били и татари и тем подобни. Това трябва да изчезне. Тези изследвания, които са основани на един обективен показател, показват, че нашия народ е един индоевропейски народ. Един народ, който е близък до останалите народи в Европа. И очевидно може да имало и други примеси в историята, но този народ все пак в основата са залегнали траките и българите и славяните, древните българи и славяните. Гост на Нощен хоризонт е академик Ангел Гълъбов. След една песен ще продължим разговора в студиото и ще ни кажете за думи в съвременния български език, останали от старобългарския. Ma ci darem la mano, la mi dirai di sì. Vedi non è lontano, partiam ben mio da qui.
Нощен хоризонт гостува академик Ангел Гълъбов. Думите в съвременния български език, тези, които са останали от прабългарите. Вижте, прабългарите очевидно са оставили твърде много думи в български език, някои за които даже ние не подозираме. Един език, който е бил хомоген, така как хомогенен е станал българско-славяно-български език. В него са останали много български думи. Някога си мислиха, че са само 9. Но сега се знае, че те надминават 1000 и даже 2000 думи. Това е най-голяма група, няколко стотин глагола. Просто ще дам пример за такъв глагол. Много често има дублети. Едно и също действие се означава с 2 глагола. Единият е от старобългарски корен, от древнобългарски, от прабългарски происход, а другият е славянска дума. Например, най-лесно е думата греша и бъркам. Да спомням като първи пример. Или тичам и бягам. Изобщо този тип глаголи са изключително много и аз в момента нямам пред себе си речника, който има един такъв фрагмент речник по този въпрос. Голямо количество прилагателни. Например, между тях трябва веднага да кажа лош и зъл. Така, здрав и читав. Здрав е славянска дума, читав. Или хубав и красив. Красив е славянската дума, хубав. Така. Да не говорим за части на тялото. Например, корем, томах, бъбрек, крак и нога. И да не говорим за едно голямо количество названия, като стая, къща. Да не говорим за такъв происход имат добре известните ни пролетни цветя, кокиче, минзухар, кокоряк, теменуга и така нататък, които нямат аналогия в славянските езици. Или редица видове птички, като чучулиги, папуници и тем подобни. А особено фрапира системата на родствените термини, която е уникална, няма е в славянските езици и я няма в другите индоевропейски езици. Това са названията, самото название майка може да изглежда, че е близко до названията в славянските езици, трябва да кажем, че имат происход, свързан с местото в памирските езици от източно-иранската група, където е дошъл този народ. Да не говорим за думи като баща, като бате, кака. Значи термини, които имат друго звучение и смисъл в другите славянски езици. Да не говорим за тази разпространена система чичо, леля, етърва. Тя звучи малко така леко двусмислено, бих казал, малко иронично в други славянски езици. Особеният начин на подреждане на думите, особено в някои наши диалекти, най-големият брат е стари баща и така нататък. Старт и дърт. Дърт, това е старобългарска дума, за разлика от стар, която е славянска дума и така нататък. Тоест, оказва се, че освен рисунките, които показват външния вид, освен тези генетични показатели, които показваме, освен тия аргументи в полза на този народ, той е оставил голямо място и в нашия език, независимо, че по мое мнение и мнението на мнозина, славянският език е победил, може да се каже, с помощта най-вероятно на църквата. Както на Запад, франките се разделят на германоязични, въпреки че говорили само на немски с конете си, а пък благородниците говорили на латински език, а пък галите са приели
латински език, той еволюира при тях във Франция, после Испания и Италия. Явно, че езиковите процеси са различни. Едно е езика, друго е кръвта. Значи ние сме славянозични, въпреки че много интересно, че българите, без да имат школите, на които са имали евреите в средновековието, в Северна Палестина, Месопотамия, развивали със своите език, писмени източници и така нататък, от Испания, където са, докато ги изгонят, или от Англия. Древните орачи и копачи, бедни хора, които са сведени до минимум, не са имали, хилините училища се появяват много по-късно, не са имали източници. Как така изведнъж започват да говорят безпадежно в началото и да пишат безпадежно в началото на 19 век? Аз съм сигурен, че ще бъде оспорван от някои лингвисти по този въпрос, но все пак е много любопитно. Как така изведнъж българите в края на 18-ти, началото на 19 век почват да пишат безпадежно? Притежавам някои източници от това време. Особено върх на всичко е речника на Иван Богоров, българо-френски, френско-български речник. Аз виждам, че там 98 на 100, 99 на 100, това е съвременния български език. Значи очевидно този аналитичен език нещо е повлияло и разговорната реч е била друга от писмената реч още преди турското владичество. Това са любопитни моменти, но това е друга история, която е за друго място да бъде обсъждана. Аз просто давам така своето виждане върху тези данни от проведеното генетично изследване, което е един железен по своята доказателственост материал, признат в целия свят, с най-съвременната методика. Това е секвениране на генома на всеки индивид от тези 900 изследвани мъже. И то в двете структури, за които казах. Това е уникална трудемка работа, която обхваща дейността на един голям колектив. Сега ни предстои да завършим, да намерим още, там казах, 40 000 евро, за да може да се завършат изследванията от антропологичните материали на древни българи, 8-10 век и траки, които се провеждат в Флоренция под ръководство на един много способен млад учен, добре известен в европейската структура, професор Карамели, където работят сътрудници на професор Тончева също. Значи, там се изследва само митохондриалната ДНК, тъй като тя може да се открие в тези следи, в тези материали, костни и зъбни материали. Става първо микронизиране на тези, след това се провежда цялата процедура и изследване посветълността на същите 45 хаплогрупи, които са приети да се изследват в митохондриалната ДНК. В тази група на професор Карамели неговите основни постижения са в това за отстраняване на замърсяванията, контаминациите в тия проби и по някакъв начин елиминиране на празнотите, които се откриват. Това е възможно, защото се касае за един стар материал, лакуни. И смятам, че тези резултати ще бъдат много интересни. Ние ги очакваме с интерес. В момента те вървят и се надяваме, че ще намерим начин да подпомогнем и след, защото ние плащаме и минимални суми на нашите хора, които да работят в тази база. В България няма някой от изискуемите апарати в момента за това изследване, но въпреки че групата на професор Тончева вече има големи постижения, тъй като те участваха в популационни изследвания на психично болни, едни от най-голямата колекция на шизофреници в Европа, именно при нея. Те са изследвали проби на болни от Великобритания, България и други страни. И опитът им е изключителен в това отношение.
Гост на Нощен хоризонт, академик Ангел Гълбов. Телефоните на предаването са 02-963-1565 и 02-93-36-743. Скайп Нощен хоризонт, една дума на латиница. Музика сега. Mostrándome un nuevo mundo de pasión, amándome sin egoísmo y la razón, no más sin saber que era el amor. Yo protegí mi corazón, el sol se fue. Yo cantando tu canción, la soledad se adueña de toda emoción. Perdóname si el miedo robó la ilusión. No viniste a mí, no supe amar y solo queda esta canción. En la canción, mostrándome un nuevo mundo de pasión, amándome sin egoísmo y la razón, más sin saber que era el amor. Yo protegí mi corazón, el sol se fue.
y yo cantando tu canción. La soledad se adueña de toda emoción. Perdóname si el miedo robó mi ilusión. Viniste a mí, no supe amar y solo queda esta canción. Гост на Нощен хоризонт е академик Ангел Гълъбов. Един слушател да включим по телефона. Ало? Добър вечер. Добра. Бих искал да се обърна към академик Гълъбов, госпожа Манукян. Разбирам напълно и оправдавам вашата скромност и неудобството ви да споменете за армейската география Ашхарацуиц, от която ние знаем много интересни неща за най-ранната история на българите. Но призовавам академик Гълъбов той да спомене за това, защото това ще е жест не само към вас, а и към всички слушатели от армейски пишет, които надявам се не са малко. Приятна вечер. И на вас благодаря за обаждането. Благодаря много за вашата бележка. Действително твърде много ценна информация беше получена от арменски източници. Българите и арменците са били съседи действително няколко века. В едните са били главно в Северен Кавказ, а другите северно от Кавказската верига, а други южно от Кавказ. Така че тези източници са изключително полезни и аз знае, че един български историк, Петър Добрев, той е икономист по основно образование, но един от крупните наши историци, който описва живота на икономиката и много страни, свързани с происхода и развитието на българите, той владее двата варианта на източен и западен вариант на арменския език. Може би това е в историята, така доколкото знам. И това му е помогнало много, за да обогати данните върху историята на древните българи. Те идват 165-та година в Европа и се заселват се северно от Кавказ. И именно с арменците са живяли, кажи речи, до нашествието на хазарите, които са на носещи юдейска религия. Те са хебрио народ и са ги така разбили и са причина да се разпръснат и да създадат други държави. Така че несъмнено е приноса на тази история, древността, дадена от арменски автори на голяма цивилизация в тази страна. Знаете, първата държава с официално въведена християнска религия за историята на прабългарите. За това 3-годишно изследване, което казвате вие, все още продължава. Резултатите бяха изнесени и сега ли на 8-я Балкански конгрес по микробиология, който не бяха ли? Не бяха, Васили. Това аз бях организатор на създаденото от нас Балканско микробиологично дружество през 1998 година. И от 1999 година през 2 години вървят така наречените микробиология Балканика, така се наричат конгресите по микробиология на страните от региона. По принципа на ротацията, след Пловдив, първия конгрес 1999 година, след това бяхме в Солун, в Истанбул, Букурещ, след това бяхме в Будва, Черна гора, в Охрид, Белград и 8-я конгрес е в България, Велико Търново. Значи там, на този конгрес, имаше сега за конгрес, може би, да представлява разкажете интерес да кажа. Тези конгреси изобщо са предназначени за възможност
главно на младите учени от региона да се срещат, разбира се, всички учени, да обменят въпроси от тяхната специалност и да се постави основата на едно научно-изследователско сътрудничество. Тези конгреси ние винаги каним елитни учени от водещи центрове в Европа или Съединените щати, да изнасят пленари доклади и, разбира се, най-елитните специалисти от балканските страни. Сега на конгреса в Пловдив, на който бях изнесен над 200 доклада с участието на 250 участника, казвам във Велико Търново, на който бях изнесен над 200 доклада, 250 участници, имахме 25 поканени лектори. Това са пленарни доклади, които бяха слушани от всички. Като особено забележителни бих изтъкнал доклада, който беше изнесен от професор Стоян Грудев, бивши ректор на Минно-геоложкия университет, който получава има метод, прилаган вече дълги години в различни страни на света, за получаване на благородни метали и уран с микробиологичен метод. Подготвя се една голяма пирамида, или да я кажем не пирамида, ами трапец, една голяма така масивна зона с съответния вид руда. Тя се заразява с определен вид окисляващи микроорганизми, които той разработва. И това е един метод, за който заменя флотационните методи за получаване на благородни метали и за получаване включително и на мед, и получаване на уран. Така че това беше един от сензационните доклади. Един изключително интересен доклад беше изнесен от професор Жан Румелер от завеждащ отдела по онкогенни вируси в Немския център за изследване на рака в Хайделберг. Ние имаме института по микробиология, институт Стефан Ангелов, на името на основателя на нашата микробиология. Имаме едно дългогодишно сътрудничество с този център, който даде Нобеловия лауреат, откри това е професор Харалд Струхаузен, който откри папилома вирусите, причините на рак на шийката на матката. Нашето сътрудничество, което се изразява в участие на наши колеги, които вече достигнаха много високи позиции при тези изследвания с международния екип, който е в Хайделберг, това е за прилагането на един плъши парвовирус, братовчет на причините на парвовирозата по кученцата, знаете, домашните любимци се имунизират, който парвовирус изяжда туморните клетки, но не засяга здравите клетки. Той е вирус, който не е човеколюбив изобщо. След цели експериментални изследвания на модели на злокачествени тумори в лабораторни животни, които бяха публикувани в елитни списания, сега в момента се провежда изследване за прилагане на този метод с парвовирус като онколитичен агент, вирус-онколитичен вирус, при болни с невроглиома, един от най-разпространените тумори на централната нервна система. В момента 25 болни са в клиниката по неврохирургия на университетската клиника в Хайделберг и нашия колега Захари Райков от нашия институт е един от водещите в това изследване, при което има два метода. Единия с отстраняване на тумора от неврохирургия и поставяне на вируса в инжектиране на тумора в така. Другия метод е чрез предварително инжектиране на вируса интравенозно, след което се провежда с тази операция, която казах, отстраняване на тумора и слагане. Това беше един от най-интересните доклади. Друг много интересен доклад беше представен от професор Кърниел, една специалистка по чумата и другите вируси от тази група, ерсинии.
една нова ваксина срещу чумата, заболяване, което е било ужас в средновековието, но което сега успешно се преодолява. По отношение на борбата с вариолата беше изнесен доклад от един виден швейцарски учен от италианската част на Швейцария, който взема поста председател на Европейската федерация на микробиологичните дружества неотдавна, професор Жан-Клод Пифарет, и той говори за последните разработки със създаване на високоефективна ваксина срещу биологичното оръжие вариолата и химиотерапевтични средства. Твърде интересни доклади бяха изнесени от колеги от Турция върху микробиологичните изследвания при болни от СПИН. Същото, т.е. там се развиват опортунистични инфекции. От колеги от Република Македония върху антибиотико-резистентността при един голям проблем, който спира приложението на ефективните средства за борба с бактериалните инфекции. Имаше много интересни доклади също от колеги от Румъния в няколко така любопитни направления на медицинската микробиология. Освен това, бих отбелязал и изследванията на Милен Георгиев, един момък, който преди 3 години получи голямата национална награда Питагор за получаване на биологично активни вещества от култивирани клетки, растителни клетки и допълнителни синтези. Имаше и други изследвания. Общо взето и при интервюто, което взеха от мен като председател на Конгреса, ми зададоха този въпрос. Това е било журналист на Монитор и така се появи статията, която възбуди сегашния интерес. Въпреки че ние имахме пресконференция за първото изследване на митохондриалната ДНК и си спомням много добре на пресконференция на БТА, че се оформиха две групи. Едната ни нападна: а, вие казвате, че ние не сме славяни. Аз им разказах, че няма славянски генотип и че тези изследвания показват точно какви са съвременните българи генетически. А пък другите ми казаха: о, вие прекалявате с това, говорите за близо с славяните. Тоест беше малко комична цялата история. Очевидно, вижте, този въпрос винаги се политизира. В историята има твърде много елементи на политизиране. Ето, ние говорихме за Лисенковското учение, което беше забранило да се работи, да се говори за генетика. И както казах, и в историята за прабългари не се говореше почти като съществен елемент на българския народ. Но, следва ми казано, така е в науката, но ето, в генетиката данните са точни. И нещата не могат да се поръчат, нещата не могат да зависят от политиката и от интересите в тази област. И тенденциите, и нюансите, и други, които особено са деликатни в Балканския регион. Толкова много така страни, които вече има повече от... колко са сега вече? Над 10 държави има Балканския регион. Но те имат отношение изобщо към общия спектър на европейските народи, да кажем. Гост на Нощен хоризонт беше академик Ангел Гълъбов. Благодаря ви, че бяхте с нас. И понеже наближава този страшен период на грипни вируси, някакви необичайни очакват ли се щамове? Вижте сега, в началото на тази година беше дадена препоръката от Световната здравна организация какви да бъдат щамовете за ваксините, които да запазят, да имат профилактичен ефект в живеещите в Северното полукълбо. Тази година ваксините, тук разбрах, че вече е дошла френската ваксина Vaxigrip, се очаква Influvac, тя е белгийска ваксина, а не холандски, както говорят. В нея има три съставки. Това е грипен вирус А, H1N1.
Това е причинителя на пандемията от свински грип. Ние вече няколко сезона имаме заболели от с този вирус, който не засягаше лицата над 60 годишна възраст. Засягаше децата и младите хора, поради което, понеже там имунна система в тази зряла възраст и младежката възраст е изключително добре развита, смъртността от това заболяване беше много ниска, около 20 пъти по-ниска, т.е. ако леталитета от грип е 0,5-0,6%, то, защото се ксе за масово заболяване, то при този вирус заболяването беха 0,05, 10 пъти по-малки. Така, този вирус е включен. Това е така нещо там, Калифорния, на H1N1. Сега опасността, твърде много се говори за Масачузетс, грипен вирус Б, но по-моему там нещата се прекалява, защото грипен вирус Б в историята на грипните заболявания, еволюцията през годините, този вирус дава не повече от средно 3 до 5%, много рядко 5% от общата заболяемост от грип. Действително, миналата година и по-миналата година, особено миналата година, имаше по-високи проценти. Така че този вирус, Масачузетс, не е най-опасен, въпреки че е напълно нов, той 12-та година е формиран. Има друг вирус. Това е главният убиец в човешката популация от 68-ма година. Това е грипен вирус AH3N2. Тази година той е обявен като Виктория, но фактически щама е Тексас. Това е един вирус, който се е появил миналата година, подобен на Виктория от предната година. H3N2 е главният убиец, тъй като засяга възрастните хора. България при сезонен грип се счита, че по данни на нашето министерство има 2000 жертви. Така че грипен вирус AH3N2 е главният проблем и лично аз считам, че опасностите идват главно от Виктория Тексас вируса. Това е главният проблем, тъй като ние отдавна не сме имали взрив от H3N2. Но той е включен в тези ваксини? Включен е в тези ваксини. Препоръчвате или не препоръчвате? Препоръчва се, дали ваксините. Да, ваксигрип сега е на лице и въпреки усилената антипропаганда, която не знам откъде се бистри в България срещу ваксините, тази срещу грипа, препоръчвам на хората да се ваксинират. Сега знам, че имаше едно решение, дано то се реализира за плащане на ваксината при рисковите контингенти и децата. От здравната каса. От здравната каса. Така че това е много важно, защото точно тия два контингенти, едните имунна система не е изградена при децата, а при възрастните тя върви към малка обратна еволюция. Така че така е положението. Благодаря, че бяхте гост на Нощен хоризонт. Благодаря ви, госпожо Барнокян.
Хоризонт. Две точки в безкрайността, сред хорския безброй. Там някъде се движи тя, а там се движи той. Но ето че случайността прошепва тихо стой и казва той: това е тя. Тя, това е той. И тръгва заедно на път, направо без завой. В твоето очи е вървят щастливи тя и той. Дали това е любовта, но кой да каже кой това. Но ето пък случайността прошепва тихо стой. До тук точка, казва тя. Та точка, казва той.
Вие слушате Нощен хоризонт. Щом напишеш писмо и го пуснеш веднъж, то политва само и на шир и на длъж. То лети, то лети, пълно с мисли и с мечти. Ах, кого ще зарадва и кого ще смути, то разбива вратите, прави хората равни, вниква в мислите скрити, на големи и главни, прави хората равни. Щом се пусне писмото, става сила голяма. Щом се пусне писмото, вече връщане няма, връщане няма. То сближава души, то развързва ръце, за това се реши, вярвай в своето сърце, напиши, напиши, смелостта не греши, с твоя глас свободата своя път ще реши. В теб расте свободата и чрез теб съществува. Своята мисъл крилата сам не дей арестува. Тя чрез теб съществува. Що ми кажеш в писмото, става сила голяма. Щом се пусне писмото, вече връщане няма, връщане няма. Не няма, обаче имало някога една невероятна история и в тази невероятна история някой пел така, както чухте. Това някога било през 1964, когато на екран се появява филмът на режисьора Владимир Янчев по сценарий на Радой Ралин «Невероятна история». Тук Рангел Вълчанов е в ролята на фейлетониста Рангел Зарков. Не! Аз не се отказвам от култа към личността!
към личността на една хубава жена. И често ли сменяте тези обаятелни култове? Не, аз имам постоянни такива. Култ към синото небе, към Чарли Чаплин, към непредвидените хубави срещи, към вас, към вашите черни очи, бела бамбина, ein schönes Mädchen, милая девушка, сепки шасо. Бея мучача, лепа цура, върла гърла, е нещо ново из вашия разговор. След вас нищо ново, Нелла. А, Тунелла. Не дейте, ще ни видят. Няма нищо, тъмно е, баби. Thank you, баби. Господин Вълчанов, какво хареса у вас Владимир Янчев да ви избра за ролята на фейлетониста Зарков при толкова други красавци и комици в родното кино? Това е въпрос от интервю, поместено в книгата на Пенчо Ковачев «50 златни български филма, чета с съкращения». Никога Володята не ми каза защо е избрал точно мен. Ние бяхме приятели в една компания, която живеше много весело. Няма да преувелича, ако кажа, че сме се смели от сутрин до вечер. Още като си казвахме «Добро утро», то не беше нормален поздрав, а с заливане от смях и скуп номера, които непрекъснато си правехме. Живеехме бедно и без пари, но бяхме волни и щастливо разкрачени във времето. Бяхме пълни с безумие, с възторг, с радости, без да има кой знае какви причини и поводи за това. С чешитлъка си често бях център на вниманието в тази компания и сигурно заради това Володя ме е избрал. Радой Ралин също много искаше да играя. Как се справихте в любовния тандем? Май добре се получи. Когато човек е млад, това значи, че е и красив. И да правиш грешки, те са очарователни заради младостта. Хората са склонни да ти прощават. Аз тогава бях млад. Не знам дали съм бил и красив. Около 35 годишен сте бил. Е, щоб съм бил на 35, значи съм бил и красив. Няма как да е иначе. Не може един 35 годишен човек да бъде грозен. А защо сте казали на Татяна Лолова, че е без шанс като киноактриса, понеже няма вежди? Да, да, така беше. Е, тя ви е била много обидена. О, не, не, не. Това беше една шега, която си направих. Иначе, Станчето сме много добри приятели. Аз дълбоко съжалявам, че тя не е играла в мои филми, но не съм виновен аз или тя, а може би българското кино, че ни предоставя такива сюжети. И още един въпрос и отговор. Как сте влезли в театралната академия без завършено средно образование? Ами така, с амбиция и селска нахаканост. В техническото училище се разболях от ревматизъм, дълго лежах в болница и нямаше как да го завърша. Поради това и не кандидатствах литература, каквото беше голямото ми желание. Явих се в академията, взеха, че ме приеха и се започна една... Имаше много смешни случки, понеже нищо не бях чел, нищо не знаех и разчитах предимно на въображението си и на младежката си щуротия. После се запознах с италианския неореализъм и това събуди филмовия режисьор в мен. Останалото е известно. С амбиция и селска нахаканост, казва, напомня ли това по някакъв начин на едни стари лачени обувки от 1979-та? Освен миризмите, първите трайни спомени са неудържимо задаване на въпроси към всичко и към всички. Към полето, защо е равно? Към тревата, защо е зелена? Към мама, защо е лоша, когато не е добра? Или към ръбчето, какво ме гледаш бе, защо не слезеш в този толкова хубав капан? Следват и първите кървави пулки и тъжни изходи за всичко това, което хвърчи и това, което не се яде. Най-многобройни са спомните обаче, създадени от преувеличения, безотговорни преувеличения и лъжи. Например, едно мършаво гьолче беше езеро. Езерото беше огромно море. Така, например, при един дъжд, обикновен дъжд, разбира се, се оказа толкова голям, че превърна цялото ни село в Венеция. През същите тия венециански периоди, ние естествено не трябваше да ходим на училище безкрайно време, защото казват, че чиновете били отнесени на някъде. Е,
По-късно, не знам след колко време, морето изчезна изведнъж. Както се появи, така изчезна. А това чудо, което остана тук, остана, за да напомня, че и ние някога сме имали море. Това са моите роднини, 100 на брой. Ето с котлето, Вала Слава. Ето е пак. Малкият черен чичо. Отстрани това са ръцете на дядо Добрин, а от ляво това са ръцете на Стрина Василка, Стрина Вена, Кръстана. Баща ми. Да се седем, може, убава е. О, убава, убава е. Убава, не видиш, че се намръсило това всичко изотровено, ние че ядеме. Не е нарно, това, нали видите, че не е добро, бе? Изморена е, като че не си е турил джаболчето му. Това нема и да го питам, не жели да го ядем. Това е от пиявниците, затова се батисала, че това е лошо. Ето, мазалото ще сте. И мъж ще хърля там, ако гело, та изтровя рибата, па сега някой е... Синяла, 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 риба да, да си изтрува целото семейство. Дума не става, мъйете го тук и мъйете си вия. Бърлите жени! Бърлите жени! Защо я хвърлят на улицата? Ами от тия улица. А що му улица, оно трябва да е улица. Ето сега баба Слава открана на риба. Ето е къде. Куче риба не яде, но в тая лунна нощ кучетата ядоха и го удариха на живот. Стоте роднини спяхме в една стая, един върху друг. Само по некое време нас децата ни избутваха в средата на стаята, за да не се ме пречили на разни работи, да си говорили разни работи. Това дедо кашля. Не защо кашля? Какво крие? Не им отзад ти без друго никой не говори. Чума и седа е успите. Чекай, аз съм си ктими, не, аз съм създал сама. Личата да ви седете, ще да те питам, кой ти каза да палиш тия са, кой ти създал, мари? Я се бъде от тук. Чуваме дедо. Баба иска да запали къщата, а дедо я спасява. С тая сцена ние бехме свикнали, защото това ставаше всеки петък. И ние децата изживявахме приятен ужас, понеже си знаехме, че дедо Добрин така и така ще ни спаси. И този спомен е свързан с въпроса защо. Защо баба иска да ни запали и да изгориме до един? Така
той беше войник, па едно дете пощедно. А сега ела биде, ела би сега де. Ама не можеш, не можеш, ела де, ела де. Ти накаже Господ, кога беше войник, па на ковче го дойдеш. Па едно дете по... Ах, твоята мама, ще го те па ще... Къде одиш? Чекай! Убиеме, леле! Убиеме, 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 утепаме, убиеме! Всеки петък баба ходеше из полето, ровеше в снега и вадеше най-различни зимни треви и ги продаваше на чужди делегации срещу празни шишета. Пари не взимаше, взимаше шишета. А пък те ги носеше в село и оттам получаваше пари вече, но от най-различни епохи, за които тя казваше: ами кога остарем, оно не се знае кои пари че са на мода. Тъмно, защото кучето ми изяде окото. Ате така. Ете така, но бях горд и бинтован. А роднините лежаха припаднали от ужас. Само малкият черен чичо не припадна от ужас, но и без друга аз после му избодох и двете очи за една друга работа. Кучето избяга от срам чак тука, защото ми изяде без да съм виновен. И затова реших, няма да ти говоря повече. Вълшебните бутуши на летящия холандец, това са лачените обувки на незнайния войн, но също вълшебни, защото от 79-та година една огромна крачка назад до 1957, когато е режисьорския дебют на Рангел Вълчанов. Това е филма, драмата на Малкия остров по сценарий на Валери Петров, на оператора Димо Коларов, по музика на Симеон Пиронков. Сюжетът 1923 година. 43-ма политически затворници са заточени на малък остров в Черно море в очакване на присъдите. Старият морски вълк и авантюрист Коста Рика замисля бягство. В плана са посветени дърводелецът Жеко, ученика и доктора. Ученика е млад поет. Подиграват го останалите затворници заради патетичността му. Доктора по душа е философ, иначе е лидер на групата. Жеко пък не търпи обиди и дори под куршумите е готов да се подиграе на врага си. Никой не знае каква ще е личната му съдба. И какво става ученика неволно? Става причина за гибелта на Коста Рика. Романтичният младеж решава да преплува до брега и да организира бягството на останалите, но загива. Жеко
Той опитва бягство с саловете за учебна стрелба, но пък е прострелян, а доктора става организатор за масово бягство, но в последния момент пада и си щупва крака. За да не бъде в тежест на останалите, избира друга смърт. Слушаме финала от филма «На малкия остров», режисьорския дебют на Рангел Вълчанов. Рангел Вълчанов, който днес щеше да навърши 85 години. Какво ти стана? Тихо, малката. Тихо. Чичо доктор трябва да реши една важна работа. Всъщност, какво трябва? Тя е вече решена. С този крак накъде? Само ще проваля всичко. Не съм като тебе да ми носят на конче с километри. Удари ли се? Маничко. Ела тук при мен. Докторът си изгубил бинокъла. Зими го, зими го. Ела да се скрием тук. Хайде бе! Какво се за нас? Ме намерме бинокъла на доктора. Я по-добре тук да го почакам. Давайте да го причакаме тук. Абе, той май замина с моторната. Бързо! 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 Ами сега като отидем на брега, какво ще му кажем? Ай сега да отворим на татко. Той нали спи? Утре сутринта ще му отворим. Добре. Нека сега спим и ние. Разкажи ми една приказка. Добре. Имало едно време четирима братя. Веднъж баща им ги извикал и им казал: вървете ми, донесете жива вода. Тръгнал първият брат. Вървял, вървял. Тръгнал вторият брат. Вървял, вървял. Тръгнал третият брат. Вървял, вървял. Тръгнал четвъртият брат. Спиш ли? Спа, спа. Спи, спи. Чичковци. Отидоха си. Тичай сега да отвориш на татко си. Добре. А бомбата? Каква бомба? Нали има на вратата бомба? А,
Няма, няма, ние ги излагахме. Тичи, вземи и козата. Защо пък? Вземи и ти казвам. Тичай сега. Хайде с Богом. Целуват се. Чудесно. Съжаляваш ли? Не. А ти? Не. А ти? Пардон, мъсю. А мъглата, помните ли? Всичко. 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 Малко е. Колкото океана. Малко е. Колкото небето. Малко е. Малко е. Стига се! Стига се! Стига се! Стига се! Кога мога да ви пеперуди? Никакви пеперуди. Пеперуди ми улови, татко. Айде, айде, връщай се! Митко! Аз ще си я взема отпуската през август, по каквото ще да става. Няма да ти е да даде човек. Няма ли? Абе, все аз ли ще бъда жертвата, а? Други няма ли на този свят? При Синари, аз ще взема отпуска. При Синари, трябва да нече. Чакай, бе, каш. Е, със слеза и каче, със кашман да станеш. Нощен хоризонт.
преди да отлети. Само миг преди да се стопи.